тук живее най-напред в нашото мазе живеех, там в ъгъла. От 93-та, 94-та живея в мазето. 91-та и 2-та бех в Израел. Там работих като кулокранист. Дадох на жена ми пари за апартамента, купи го след развода, свърши я парите, свърши и живота. 96-та правих операция, това тук в мазето, от пътна херния. Накрая стигнах до проблема да ходя в Гърция проси. И това го опитах. Работиш за това, що духа. Преди години надето на Йорданов, щерка му, Чичо Бояне, какво чува цяла нощ? Викам, познай от първият път. Знам, Сенка Зорка си чувал. Това е, като се нервирам и чувам по цяла нощ. Може би и това е причината, че пиех. Подаде молба за развод. Даже накарах големата ми дъщеря да дойде на делото, да говори глупости против мене. Баща ми посега с нож, това, викаме, момиче, я се стегнем. Аз с нож на тебе, ако посегна, то какво става, викам, на другите. Разпака се детето и лезнало в залата. Това е, че не може да се оправим да заживеем на стари години. 62 години съм. Почвам 63 да се разболеем. Няма кой ми подаде една чаша вода. Никой не се интересува. Ако знаят, че работя на аванс и на заплата, ще ме чакат. Тук отвънка да им дам пари. Ама сега, като не работя, никой не идва. Сина ми е в Испания 4-5 години. Не го интересува и да попита как съм и що съм. Отгледах 3 деца. 2 щерки и 1 син. Всеки вика дай, обаче питат ли ме откъде. Така че го карам, доде съм жив.
А и тук няма кой да ме намери, освен като замеричам и ме изядат плъховете, че ме намерят. Какво ти кажеш, войник? Това е галбицата ми. И повечето седех в место с бетоловото до разлог. А тук с братовчета сме се снимали в место. 7 години бех в железница. Това в Израел ли? В Израел на Червено море. Само, че това са хотелите. Това е пустинята. Тук имаше овце, ама не са излезнали. А това сме изстроили ние, тия блокчета. Те са двоетажни блокчета. Аз съм тук на крана. Тия блокове строим, къде ти ги показах. Това микрофон съм му в квартирата в град Жерот. Така ме снимават пиян. Пеял съм. Я не мога да лепим, че пея. Тук са все пияни. Аз съм от средата, тук един приятел и то румънец. Тук съм се напил като свиня. И тия са все пияни. Тук говоря по телефона с жена ми. Тук съм в Айлат на Червено море. Тук съм па с един приятел. А с то той готвеше уж. И тук съм пак пиян. Това е рейса. В град Бершева, къде правиме 3 блока. 11 етажни. И оният шеф е доволен милионер. И ни заведен натам. Тук е един колега и той кърмист. Тук съм настъпил в радиокасетофона. За тази снимка, къде сте пред храма на Исус Христос, това вярваш, че той съществува? Аз си вярвам само в Исус Христос. В друг не вярвам. Не, заключи. Да, ще да затвор. Какво да се молиш? Вземах си там документи за хаджия и него го открадна. Всичко изпокрадва. Маймуните. Трафик, така че смятам, че към момента нещата са доста спокойни и можем да ви казвам като съобщение на всичко до тук да чуем неща. Часовно ти... Колко искаш, а? Имам оттатък още мазето, в другото мазе. Кои са вашите опасения заради ниските температури? Той ми е подарък от приятел, няма стъкло. Бог да го прости. Ни каза ах, ни ох, Стоянчо. Лежим, четем вестници
книги и това е. Какво мога да правят друго? Това... Ескадрона. Имам книги, ама... Всичко ми е ясно. Само ги препрочитам. Това е ръчия. Лук. Една глава. Нямам зъби да я яде. Извадих... Боляхте или какво? И аз си ги извадих. Сам? Сам. Не да зъболекар. Не. 2 зъба са ми извадени от зъболекар. Другото аз съм си извадил. Болът, претърпим малко болките, разклатим го и клещите и навън. Как е в смисъл, откъде я намери там? В Гърция. Да, ама някой ти я даде ли какво? Не. Окопите. Това са императорите и е подзлатено. 1,5 милиона дават за такава монета. Ама... Сигурен си, че това е такава антика? Това е антика, действително. Взема ли пенсията? Сигурно, ама половината отиде, малко ли са сметките. 700 лева сметки гати човек. Една заплата не му стига само за сметките. А за ядене? Не, за ядене не те питат, ще ядеш ли или няма ли, това работа. Плати ги вика тук, иначе ще ти откачим всичко, не? Как го докарат? Аз по-напред виках на жената, плащаш ток, наем, А тогава? вода, парно, Ето, преди плащахме, ама ама вече ефтино. имаше и за ядене. Сега, като платиш Ама едното... няма да останат пари. Нема, там борче. Взимам пари на заеми. Еми, то вече няма от кой да вземеш пари. Сега няма. Всеки няма. Що ми Иван вече му са свършил парите, Иван като край. Тъй така вика, фалирахме вика вече. Ами ще фалираме. Не ще. От всекъде. Бойко не дава никой Не да знам. има пари. Той ли не дава, ние ли не искаме, не знам. Ние искаме, ама... Ние искаме, но само тук под сянката. На здравето, какво дое. Айде ставай да ходиш. Да ходим и пиеме ръчия. А? Ще ходим или деде? Аз мислех да го съблека. А не, духа ветър и ще настине. Диги дупата. Малко мъж.
Ако напече. Той не си иска водичка. Но е жаден. Но е жаден. Искате? Не, Бояне, стой си спокойно. Опа. Как да го кажа по-нормално? Чисто и просто не ми се живее. Сам човек за къде? Но никъде. За буклука. Къде да ода, какво да правя? Бали му майката. Отчаял съм се от всекъде. Ни деца ме търсят, ни некой. Право съм откачил. На празно не е било това, като си направил преди това, нали? Сега го правя на празно. Живота ми е... Извади жена от калта, тя ме завря в калта. Значи, колко е лошо да създадеш един човек и после ти го тури. Да спатиш и да те боли толкова, за да можеш да го почувстваш. Иначе никога не мога да почувстваш. Ако не те боли